И какво става, гайс? Добре дошли в днескашния влог. Днес сме някой юли от седмицата, не знам. Станах ей сега и просто реших да хвана камерата и да започна да записвам. Днес е неделя и ще ходим в Мариана. Ще ходим да седим в тях, защото почти всяка неделя седим в Мариана, не знам защо. Днес реших да започна влога от самото стане. Няма проблеми. Та днес ще ви разкажа за това как да бъдете успешен с късаняк. Какво имам предвид? Ако сте като мен, сте някакъв 15, 16, 18, може би 19 годишен, кой знае, не знам, зависи от вас. Който няма пари, няма работа в момента и все пак искате да излизате навън и да се случват някакви неща в живота ви. Да, още не съм си измил мъжото, ще знам ако изглеждам отвратително, както си изглеждам по принцип. Ще ви кажа и ще ви покажа много лесни стъпки как да бъдете успешен с късаняк и все пак да можете да излизате навънка. Сега, други въпроса дали ще може да си купувате неща навънка, но ще може да излезете навънка преспокойно. Това видео няма стане, даже няма стане интересно, брат. Добре, влизам си направя един душ, защото така трябва да започнем с душ преди да излезем, за да бъдем поне чисти с късаняци, брат. Сеща се. Генг шит. Сега, аре, включваме се и сега, си скъп. Окей, така, изкъпах се, гайс. Да, каква е идеята? Сега, идеята е, сега отиваме си направим да хапнем и си направим кафе. Да. Ай. Добре, така имаме. Три филии с пастет. Една чиня с салатка и едно кафенце. Тук ще се случи нещо много тъп. Направих си кафето и разбрах, че нямам мляко. Това цялото нещо е вода. Много ме яд. Добре, да включвам се сега като ги изям набързо. Окей, хапнах всичко, изпих си кафенцето. Да, сега раздигаме и се включваме пак, като се и облека да направя. И така, гайс, нашите се прибраха и не можах да си дозаснем клипа. Има бас и ехото, ужас. Та, идеята ми беше, че нахранвате се у вас и така спестявате пари. Взимате си едно левче да си купите кафе или си правите кафе у вас, както аз направих. Така, цял ден стоите сити и не жадни. Така цяло е това, включвам се, когато има какво да кажа, брат. И всъщност има какво да кажа, но не знам кога да се включа. И какво става, гайс? В момента часа е към 6 и забравих да ви се оплача, понеже сега се зачудих към колко да си хода. Забравих да се оплача, днеска сайта на градска мобилност не бачи. Представяте ли си вие това за цяла София? Вие да не знаете кога ще ви идва градския транспорт. Това е отвратително. И днеска е неделя, автобуса към моя квартал е на 30-40 минути. Много ми е тъпо. Какво става, гайс? Добре дошли в следващия ден. Аз отново съм тук в Мариана с ужасната ми прическа, защото носих шапка, няма значение. Та днес искам да се оплаквам. Много искам да се оплаквам. Просто ужасно много. Много съм ядосан, много ми е зле и съм много сдухан. Значи, както знаете, аз ходя на работа с баща ми. Няма проблем. Не съм най-работният човек от смисъл, че разбирам от всичко. Не схващам много неща и не върша кой знае колко много работа, но тя ми помагам. Седя отвънка на жегата и се печа като гуща. И сега, окей, исках да ми даде някакви къси кинти, брат, колкото е да ходя си купя някакви обувки, примерно нещо е такова. И брат, аз си моя ден му искам някакви пари. И брат, и той трябва да ми даде някакви пари, брат, и майка ми каза да не ми даде толкова много пари. И мен ми става някакво тъпо, защото аз си ми бачкам, нали, за тези пари. Но окей, остига това. Другото е, брат, е сега последните два дни не бях на работа, защото си почивах, нали, баща ми остави си почивам. Тия двата дни реших да дойда да се видя с Мариана. Тъй като друга седмица няма да се виждаме, тъй като тя ще ходи там на море и не знам си какво. Реших, нали, всяко време, което имам, нали, да мога да идвам да се виждам с нея след тази тъпа. Тъпото е, брат, че те ми правят скандали за това, че аз идвам до тук да се виждам с Мариана и са си изградили някакво мнение за нея, без дори да я познават. И е тъпо, защото сега ще кажете, брат, ти си влюбен, нали, не виждаш, не знам си какво. Еми, окей, съгласен съм, но вие окей, съгласен ли сте с това, че не е окей да си изграждаш мнение за някой след като не го познаваш. Е много тъпо, защото буквално ми се карат, че аз се прибирам в 10 без нещо или 10, което мисля, че е окей време, все пак съм и на 18, брат. И някакво не е прекалено късно, нали, защото прибирам се с градски транспорт. И е някакво what the fuck, брат, и постоянно ми правят някакви скандали. Днеска се отивам, нали, някакво и им казвам, окей, аз ще излизам с Мариана. И те някакво почват да ми викат, брат, и да ми правят някакви скандали. От което аз се сдухвам супер много, брат. И става много тъпо, е така и ми се пребава целия ден и спирам да имам желание за каквото и не е, защото не ми правят скандали само за това, ми викат и за някакви други простоти, братле, разбираш ли? И мен ми е супер тъфо и не мога да разбера аз ли не виждам къде е проблема, аз ли не виждам собствената си грешка или те просто ми се карате и така, защото не съм сигурен кое е точно.
И ми е много тъпо, брат. И целият ден ми е много тъпо. И не знам какво правя. Нямам идея. Онзи ден, by the way, се случи нещо много яко. Всички знаете, че с кефя на Comedy Club-а срещнахме Иван и Боми. И беше мега кул, между другото. Аз ги гледам от 9-ти клас. Да. Винаги съм искал да ходя на тяхно участие там, да отида на Comedy Club. Преди не ме пускаха на нашите, защото те са късни, нали, до 9:30 са. Та сега някакво срещахме се, полафихме си, дай си направихме една снимка, беше мега кул. И той ми вика, яре към Comedy Club, някакво е такова, нали, защото му казах, че им се кефя. Някакво го приех като покана, брат, беше някакво мега готино. И сега при първа възможност човек, много искам да отида на Comedy Club, много им се кефа на подкастите. И е мега готино. Просто реших да ви споделя как онзи ден мисля, че как ми се оправи деня. Всъщност не ми се оправи деня, но ми става много як ден. И какво става, гайс? Мисля вече да привършвам влогчето. В момента сме на следващия ден. Изсипвах каквото имам да изсипвам. Днес за първи път ще пусна стрим в YouTube, защото си мисля, че има повече хора. Та, ако сте били на стрима, който силно се надявам да е бил вчера за вас, моля споделете долу в коментарите някакво мнение, как е минал стрима и дали, в смисъл, със сигурност ще ви е по-удобно в YouTube, но дайте някакво мнение дали е минал окей, нали, и дали ви е харесало като цяло да стримам в YouTube, защото няма нещо против да се преместя в YouTube от страна на стримване, стига да има повече зрители и интерес, разбира се. Та-да, мисля да е това горе-долу. Съжалявам, че пак е някакъв по-кратък влог такъв. Цяло не се случва нищо интересно. Значи, а по принцип аз като си правя влоговете, винаги има за какво да говоря. И затова гледам да ги правя, когато има за какво да говоря. И така като са през няколко дни, като ги правя, наистина ми е доста по-удобно. By the way, guys, ако познавате някой пич, който прави клипове или нещо подобно, има нужда от едитър на видеята, поне си търся работа като видеоедитър, тъй като ми трябват пари в момента, защото най-сетне искам си започна курсовете, защото нямам пари за тези курсове. Не мога да правя супер инсейн едитите, нали, мога да едитвам, нали, имам експириенс с едитване. Клипвате и гледат по 100-200 човека, ако някакъв пич ви споменава и брат, трябва ми видео едитър, нещо такова, нали. Едитвам с Sony Vegas Pro 13, защото един пич, за който много благодаря, ми предложи да съм едитър, обаче иска да едитвам с Adobe Premiere и аз въобще не се справя с Adobe Premiere. Благодаря предварително, гайс. Желая ви всичко добро. Ще се видим отново в следващия влог. И така, отивам да стримвам в YouTube и превъртам Dark Souls, защото ми останаха 2 боса. Харесайте клипа, ако ви е харесал, разбира се, абонирайте се с кампанка, за да видят известията и да си достигнем целта до края на месеца, всяко видео да събира по 200 гледания. Споделете клипа с приятели, за да съберем все повече хора да се кефят на тъпите ми влогове. Благодаря, че отделихте от вашето време и ви желая всичко добро. Айде!